Хора, само такова. В смисъл, здрасти, честит празник, честито Възкресение Христово на патерици, на много патерици. Само да ви кажа, в момента е 6:40 и няколко, имам валга 7:30. Днеска е четвъртък, нещо от този род. Абе се там, отиваме до София. Хванах си влака по някаква супер шантава работа, т.е. супер шантавия късмет. Късмета ми се нарича Сашо. Това е едно момче, което ми спаси живота, защото слезе, не отида на Даскал, отиди, вземи билета, пича, изпрати ме на такси, изпреварих автобуса и успях да си фана влака, даже чаках 2 минути преди да тръгне. Тъй ден, Сашо ми спаси живота в случая и благодарение на него в момента съм в влака. Отиваме в София, за да се снимаме с най-големия пранкър в YouTube пространството, в интернет пространството по-скоро. И този пранкър е Виталий. Така. София, Bulgaria. София. Meet up tomorrow, 7 p.m., April 20th, in the bedroom. No, not my bedroom. Bedroom club. No, for real, guys, tomorrow, 7 p.m., I'm gonna see everybody, and if you can't take me seriously, fuck the flowers. Yeah, so see you tomorrow, 7 p.m., April 20th. Bring everybody, whoever you want. Love you. Ще пътувам 6 часа, 7, чакайте сега. Да, 6 часа сам. За сега съм сам. Да се надявам, че ще бъда сам. Защото обичам самотата, особено в БДЖ. Не искам някой черен изнасилвач да дойде и да каже чук-чук. Закъснях с Велик ден. Тъй хора, вече сме в София, по-скоро сме в предградието на София и сега трябва да слезем на Централна гара. Значи слизаме, мотаем се, защото имаме много време до 7 и ай! Чакаме бастуна Виталий. Да, значи е там е сепарето, вип сепарето. Някъде там. А ние трябва да изчакаме това всичкото. И е там. Да, и натам продължава, за да стигнем до Виталий. И между другото на предреждат. Рече ни предрежда. Да. Аз обаче ще спра да снимам за сега, защото нямам много памет.
Това не е яко. И ако искам да му обяснявам за пранковете, трябва да имам памет. Hello. What's up? Oh, wait, here we go. There's the hug. I'm filming for YouTube. Hey, you too. What's up? Mwah. Hi from Sofia, Bulgaria. Yo, what's up? Yo, look at I'm this. filming for YouTube. Yeah. I make pranks like you Nice. in Bulgaria. And if you want, I can show you how Bulgarians react to do it. Alright. Okay. Hey, what's up? Pleasure, bro. See you, keep on doing it, bro. Снимах с Виталий, снимах с... Брат, гледаме пранка и се изкефи. Издавай смяса, бе. Чакай да ги изчакаме. Майкъл Рок. Ела да гледаш, брат. Снимах Виталий и ми гледа пранка. Какво става? Що се греш? Виждам нас сняг. Хора, бяхме при Виталий. Колко време чакахме? Час, два. Това, може би. Команда! Ето я! Бейби! Спирам с влога, защото нямам нито място, ни батерия. Аз просто съм ги мятал, приятел. Да. Аманда каза, че иска да спи с него. Обаче той отказа. Все пак не ми е на нивото да ева. Нали? Тъй да спирам с влога и надявам се да ви е скефил. Който иска да участва в giveaway, просто ще има линк в Giveaway, фри топаници за всички! Няма да има топаници. Само за тия, които не участват, нали те? Я пак. Моля, участвайте в giveaway на Коцето, защото иначе ще последват Леко солквата. топаници. Да, забелязах. Звъним на мама. И сега. Ало? Ами, мамо? Да, кажи. Изпуснах влака. Как пропусна влака? Ми, той просто... В смисъл, дойде подранил е малко. И не може да подрани тази паркиран там на гарата. Ами, какво да направя? И сега къде си? Ми на гарата съм, чакам да видя какво ще ми каже. Защото питах жената. Най-вероятно няма друг влак. Еми няма друг влак, разбира се. И добре, сега какво да правя? И как пропусна влака? Отиде толкова рано и пропусна влака. Еми, ходих до билата да си взема вода и... Ами децата не те ли спитаха да стигат до влака? Те трябваше да се прибират. Моля? Те трябваше да се прибират. И върховно просто. Сега ще видя дали има автобуси. Ари... Еми нали билет имаш? Оф, знам, какво да направя? И с какви пари ще си вземеш билет за автобуса? И това го има. Добре, сега какво да направя? Кой се лъжиш ли, ма и сериозно не говориш? Как ще лъжа, бе? Кажи ми какво да направя просто сега. Как какво да направиш? Как може такива глупости, бе, детенце? Как може да изтървеш влака, да ходиш за води, да не знам какви простоти?
И какво да не си купя вода, като съм жаден ли? И да изтървеш влака ли? И... Добре, кажи ми сега какво да направя. Ами не знам какво да направиш. На касата работи ли? Ти ходи ли да говориш с жената? Да, казах, че съм си изтървал влак. Ами билета може да ти го върне. Каза, че не може. Каза, че не може. Да. Аз имам 2 лева в джоба си. Сериозно ли ме говориш? Да. Еми отивай в сонката, какво да направя? Добре, не моля да се кача на влак сега, на автобус сега и като стигна във Варна да го платя. Ами не знам дали може. Ти нямаше пари за да отидеш до сонката. Знам. Няма и автобус вече. Мисля, че с 12 има автобус, обаче как ще стане те да го платиш във Варна?